Здравейте, приятели, колеги, фенове на електрическите автомобили. Днес отново тестваме Шкода Enyaq с 80 кВт батерия с задно предаване. Така, днес ще тестваме градският разход на автомобила. Тръгнал съм на 100%, в момента съм на 96%. Мисля, че имах 343, ще сложа снимката след това старта. 343 км общ пробег на 100%. За момента разхода е 20. Сега ще караме бавно. Също така искам да тествам адаптивния круиз контрол при градски условия. В момента е сетнат на 50 км и следиме предните автомобили. Сега ще видим как е в задръстване. Аз съм го тествал много пъти, затова си позволявам така да карам. В момента съм нагласил дистанцията на средно положение. Тук се вижда. Може да бъде и по-близка. И единственото неудобство е, ако на червен светофар тази кола пред мен мине, тогава ще трябва да спра ръчно, трачно по-скоро, като няма да ползвам педалите. При спиране на светофар, както съм зад този автомобил, това е малко опасно, което става в момента. Колата се престорява, но успя да спре, не съм спрял аз. Така малко да зумаутна. Така, сега вариантите, когато спре изцяло в покой адаптивния круиз контрол, вариантът са или да натиснеш педала на газта, или с лозчето, което се намира тук при Шкода, долу, ето, ако се вижда, да се резюмне оттам. Аз ще пробвам да карам без крака, т.е. само с волана. Ето, сега натискам лозчето и потегляме. Малко по-голяма дистанция спазва, отколкото е нормално и има шанс да се престрои някой от ляво в случая. Но иначе си доста добре се държи за спиране. Ето, сама си се ускорява, сама спира. Хубаво е да се сетва на някаква скорост горе-долу близка до ограниченията, защото в момента, ако бях сетнал на 100 км при такова голямо разстояние отпред, щеше да ускори доста по-рязко, което не е хубаво. Ето, в момента сме на задръстването на Сточна гара. Движим се с колоната. Сега там следва светофар. Ще видим как ще мине следващия. Предния, надявам се, сте видели. Аз лично съм го ползвал доста този автопилот за градско, основно съм го ползвал също и за извънградско, но в градски условия е доста... Началото е трудно, докато свикнеш, но след като свикнеш и му се довериш, мисля, че може да се ползва активно. Тук мога да кажа, че са справили това групата с адаптивния круиз контрол. В момента не ползвам краката изобщо. Сега няма да снимам постоянно там, но вярвайте ми. Ето тук сега червения светофар. Ще видим от тук в кръговото как ще бъде интересно. Ще гледам някаква кола да си хвана пред мен, да я ползвам като водач. Не знам вече колко, ето около 4 минути и половина снимам. Колата си кара самичка. Мисля, че имаше регулация за Европа, която, нали, все още нямат право дори на Тесла автопилотите да ползват. Ето в момента трябва да резюмна с, мисля, че около 3-4
или 3 или 5 секунди, ако се застои колата на едно място, тогава се спира автопилота. Ето тук вече сме в кръговото, има 3 ленти. Сега ще внимаваме малко, защото все пак е трафик. В час пик сме. Ето добре се държи дори в завой. Следва си колата отпред и лентата съответно. Ето идва още един светофар. Тук има шанс да ни хване червено. Да видим как ще... Дали тази кола преди мен ще мине и ще трябва да спра аз или ще се спреме както преди. Този светофар минахме. Зелено. Продължаваме. Малко бавничко се движим с тази скорост за градски условия, но все пак и в ограниченията. Тук ще намаля ръчно на 40 автопилота, за да успее да спре. Ето тук няма да успее да спре, вече трябва да спра аз, защото няма кола пред мен. Сега ще ви покажа от тук как се резюмва. В момента е изключен автопилот, се вижда там от сивичкото долу, на 40 км е сетнат. Сега ще резюмна с лошчето, пак без да ползваме крака, и колата се автоматично потегля след предната. Искам го от сега. Спазва доста дистанция. Отново. Тук изгубихме автомобила и ускоряваме по-рязко. Така, намаляме. Колата завива. Ето пак ускорява не толкова плавно, но видя колата отдалеч, спря, намаля. Така, ето вече стоим някакви си. Забравих да спомена нещо. Преди това съм тествал адаптивния круиз контрол на Toyota и той също се справяше добре, както и на VAG групата. Въпросът е, че този е малко по-неудобен, понеже лошчето, нали, показах къде е за превключване тук отдолу, с нагласие на дистанции и всичко, а при Toyota беше на волана, където се превключваше доста по-удобно. Може би и тук има доста бутони, които не се ползват. Нямаше да е зле да го направят, поне резюмване и увеличаване на скоростта може да бъде от тук. Но така са преценили. Да покажем вече от финалния разход. Харчил съм около 9% от батерията. От 343 на 305 сме паднали. Имаме 23 км изминати, което е 328. Загубил съм някакви 10-15 км. 48 минути съм пътувал. Средна скорост за града не знам как е, 29 км. Това е нормално. И разхода е 21,5. Съответно си ползвам климатика отново. Благодаря ви.